нашето пчеларско дружество се решихме. Събрахме пари за микроскоп и затова днес ще говоря за ноземата. До сега винаги съм се стремял за разплод да използвам само семейства, които излизат силно от зимата. Имат голямо съотношение между пчели и пило. Обратното подсказва за някакво заболяване. Но въпреки това, често ми се случва да си харесам някое семейство, силно, огромно, и на втората зима тотално да се срине. Освен това, един колега вече си беше взел микроскоп, изпрати ми снимки какво има в неговите пчели и оттам почнах да се съмнявам, че ноземата може би е малко по-сериозен проблем, отколкото до сега сме си го представили. Плюс това, от доста време знам, че в Дания водят доста успешна селекционна програма срещу нозема апис, където семействата, от които възнамеряват да пренасят личинки, първо ги изследват за нозема, и тези, които наистина нямат нозема или са с много ниски нива, само от тях пренасят. И това им решава проблема с ноземата. И ето това ме кара да започна да правя и аз също. Купи си майки от Дания. Що се правиш на велик селекционер? Това е единственото нещо, за което майките от чужбина не идват селектирани. Следващите няколко дни ще събирам летящи пчелички от кошерите. И защо летящи, а не от вътрешната част на кошера, ще обясня по-късно. Вечерянето даде от глад. От глад, да. Какви? Защото няма манджа. Викам, стига толкова рани. Малко след откриването на нозема апис от Зандер, американското правителство предприема мащабно проучване, продължило цели 9 години, за влиянието на нозема апис върху пчелните семейства. Цялото изследване се ръководи от доктор Джебедая или нещо от този сорт Уайт, който през 1919 година излиза с научно становище, ако заразените пчели в семейството са около 10%, обикновено семейството се оправя само, без влияние върху производителността на семейството. Когато заразените пчели в семейството са
около 40-50%, това започва да влияе на производителността и семейството видимо изостава в развитието си. Над 80% прогнозата е, че най-вероятно семейството ще загине. По това време, за да се определи нивото на опаразитеност, са се вземали 10 пчелички и всяка от тях се изследвала по-отделно. 20 години по-късно учените откриват, че ако се вземат 25 пчелички от семейството и се направи обща проба, нивото на спорите горе-долу отговаря на процента на опаразитеност в семейството. Заразените с нозема апис пчелички горе-долу имат еднакъв брой спори. Интересното при нозема царане обаче е броя на спорите между отделните пчели е в много широки граници, като в отделни пчели достига до 500 000 000, което прави метода за изследване на нозем апис напълно неадекватен спрямо нозема царана. Дори една силно опаразитена пчеличка в пробата би показала прекалено висока средна стойност на опаразитеност. Затова реших да използвам метода за изследване, описан от Ранди Оливър. Вземам една обща проба от 10-15 пчелички и ако там открия нозема, следващите 10 пчелички ги изследвам по-отделно. Защо от входа на кошера, а не вътре кошерни пчелички? Веднага щом ноземната спора или по-скоро достатъчно голям брой спори преминат през вентрикуларната мембрана, това е отвора, който разделя метовата гушка от стомаха на пчелата, вследствие на биохимичен процес спората изстрелва харпун, който пробива клетъчната мембрана на епителния слой в стомаха на пчелата, където инжектира своята ДНК. То превзема механиката на клетката и тя започва да произвежда енергия за своя паразит. В следващите 5 дни ноземата се мултиплицира многократно, но спорообразуването започва едва след 20-я ден. Тоест, младите пчели нямат спори. След като веднъж спората е навлезнала в клетката, оттам заразява и всички останали клетки в тялото. Като е установено, че включително и при насекомите причинява ксенома. Това е особено при рибите, представляват деформации по тялото, подобни на тези причинявани от рак. Защото клетките вместо един имат два нуклеуса и оттам имат по-голям размер. Интересното при пчелите е, че те не отделят стомашни сокове, а самите стомашни клетки линеят, пукат се вътре в стомаха и изсипват стомашните си сокове вътре в стомашната кухина. Но когато клетката е заразена с ноземни спори, вместо стомашни сокове, отвътре се изсипват хиляди ноземни спори, които повторно заразяват други клетки. Колкото повече цикъла на опаразитяване, толкова повече спори. Когато отделната пчела се почувства болна или заразена с някакъв пестицид, тя престава да
поделя храна с останалите членове на семейството и да храни майката и започва да изпълнява функции на летяща пчела. Затова между летящите пчели има процентно по-голям брой. Все пак аз търся семейства, които евентуално са устойчиви срещу нозема, а не да показвам изследвания, които изглеждат добре пред камера. Цялото устройство на пчелното семейство е създадено така, че да предпазва майката и пилото от заразяване. За тези, които искат да почитат още за ноземата, не съм толкова на всичко това да го науча сам. Ще оставя линкове в описанието. Някои от нещата, които ми направиха впечатление през тези няколко дни. Първо, силните семейства с 2-годишни майки, майки на втора зима, които са все още силни, нямат нозема. Второ, базирано върху калкулациите, които се правят по решетката на пънят, изглежда гените отговорни за устойчивост на нозематоза са доста елементарни. Семействата или имат, или нямат, с малка група от семейства, намираща се някъде по средата.